Здравейте, приятели, аз съм Ибро София. Много специални поздрави от Гина. Поздравява своя съпруг за Георги по случай неговия имен ден, като пожелава да живи здрав, много щастлив, много богат. Специално за Георги Обарвало от неговата съпруга от Гина с една хубава песен от мене. Халеман, халеман, акала душманя, мелове ни дикле, мо живото ни живи сарде. Халеман, халеман, акала душманя, мелове ни дикле, o životo je Georgijsko, ni živi sarde, živina, me familija ke živina, o Georgi obarvalo, o vsi devla gojalo, živi zdravi.